Този беглец, според прокуратурата, е лихвар и ръководи най-голямата в Югоизточна България нелегална банка, измамила десетки клиенти, които са загубили парите и имотите си. Според съда е невинен и оправдан за незаконна банкова дейност и кредитиране срещу лихва. Открихме подсъдимия Лютви Мехмедалиев по прякор Кютюка в родния му град Айтос, известен като града на лихварите. Колко лихви плачи? Над 30 000 лева. Съм оплатил до сега. Имате колко? Вземем 15. Плащате 30? Плащаме 30, да. Пристрастта сина му с мъженца, с турбичка, хвърли 23 000 евро и 20 000 лева, които ми бяха дадени. Тераса. През тераса, да. Той също първо си пращаш неговите мутри да тероризират и да плащат. А в последствие вече на директни разговори му и заплахи за убийство. Ми бяхме чули за няколко смъртни случая. Един е на човек в планица. Разбрахме, че се обесва поради невъзможност да връща парите. Този човек вече е покойник. Колю Цветанов прехвърлил имота си от 700 квадратни метра на главния път за Бургас на Кютюка, който му обещал да му даде в замяна апартамент и да се грижи за него, твърдят местните хора. Записът, който ще видите, е направен от тях малко преди да бъде намерен мъртъв. Ти като му даря място, нали се разбрахте, той да ти осигури, трябва да осигури всичко, нали? Като нищо не осигури. Аз като ходях, он е на вратата, насакал катенайвите, аз няма да разбивам катенайвите. Доста голям мошенник е избил. Гладен като куче го държеше вкъщи. А куче през цялото време е гладувал. И накрая чух, че в ръжица умрял. Някаква стара къща го закарали там. Там са го оставили да умре. Този старец се е грижил за покойния вече Колю Цветанов. Твърди, че приятелят му е бил психично болен, но срещу една кутия шоколадови бомбони му дали свидетелство, че е здрав. Условие, за да прехвърли имота си на Кютюка. За награда получавал коричка хляб, затворен в свинарник. Колю е лежал 4 пъти в психото. Как може да се занима, да се разрешават с един такъв човек да го използваш? Случай много, но не верето е с него. Което да правите, което да струвате, това е. Проверката ни в службата по вписванията установи, че Кютюка и неговите близки са собственици на десетки имоти в Югоизточна България по Черноморието. Според документите, с които разполагаме, част от тях са придобити чрез договорни ипотеки или така наречените прикрити сделки за обратно изкупуване. За да получи заем, собственикът на имот го прехвърля на кредитора, а после си го изкупува обратно. Незаконно и при двете схеми е кредитирането, тъй като за да извършва такава банкова дейност, кредиторът трябва да има разрешително. Третата схема е чрез запис на заповед. В нея е записана цялата дължима сума, изчислена заедно с лихвите. След като длъжникът я изплати, тази запис на заповед не се унищожава, а кредиторът завежда дело срещу длъжника си, че не му е върнал парите и го кара да плаща повторно. Много хора от тези, които са взели средства от него, бяха принудени да напуснат града и страната. Аз вече не живея в този град. Сред потърпевшите са психично болни хора или изпаднали в нужда семейства, които търсят пари за лечение, или такива, които не могат да получат одобрение за кредит от банките. Много от тях свидетелстват пред съда срещу Кютюка. Въпреки техните показания, преди 3 месеца подсъдимият е оправдан от Бургаски окръжен съд. Никой от свидетелите не беше разпитан пред съдия. Той имаше информация за абсолютно всички свидетели по списък, кой какви показания е дал. Делото почна да се проточва и в продължение на една година голяма част от хората бяхме малтретирани, заплашвани. От 23-мата свидетели по делото, 15 потвърждават показанията си в съдебната зала.
Прокуратурата представи пред съда и документи за запор и възбрана на имуществото на подсъдимия от комисията Кушлев в размер на 737 358 лева. Според комисията, те са придобити от престъпна дейност и разходите на Кютюка не съответстват на доходите му. Официално той се води шофьор и с заплата от 400 лева е придобил 2 ниви от 10 декара, 2 магазина в Айтос и Бургас от близо 350 квадратни метра, 2 дворни места в Айтос, кафене в Карнобат, 5 масива от 210 декара, 4 леки автомобила, 1 автобус и товарен автомобил. Комисията Кушлев е наложила възбрана върху 4 негови банкови сметки. Несъответствието между доходите и имуществото на Кютюка обаче не прави впечатление на съда и той постановява, че подсъдимият е невинен. Въпреки оправдателната присъда, наше разследване откри доказателство, че лихварският бизнес в града процъфтява. Схемата вече е по-прикрита и минава през посредници. В града те са известни като Ахмед Халил Ахмед, Пелето, Юнер, Деян Майора и Здравко Пътеката. С скрита камера се срещнахме с един от посредниците, Пелето, и поискахме кредит в дома му. Какво е възможно, Божина? Нека да говориш. От тия, бе! От кой? От тия. До колко процента? Ще се даде с колко процента. Не, 5% от тия. С колко процента ги даваш? 10 за колко е? Колко? 10 за... За това не сте ли хачи? Колко са? 10% 20 хиляди. Пелето дава да се разбере, че не сме единствените му клиенти. Пелето ме се стоя на това. Първо се тършим 15 хиляди, само лихи. От кого? Не ме мяда, че ще погледя, така ще дойде началото. 15 хиляди. От думите на този лихвар става ясно, че работи за Кютюка, а финансовите им ресурси са неограничени. В дома на Кютюка имало истински цех за пари, съхранявани тенджери. Една вечер трябва да даме едно уче, ще се знася 20 хиляди, 30 хиляди, пак трябва да даме. Питка, звъни по телефона, взима ключа до магазина, как ще се горе, оттам има пари, вика. Да, не е искал пари. Кажем се горе, аз оттам. Остатът влизам. Оттам ки и сам си гледи. Тъй като според съда липсва доказателства за незаконно банково дело или хварство, един от потърпевшите засне със скрита камера как е изнудван да връща пари срещу лихва пъти по-високо от първоначално уговорената, ако иска да получи имотите си обратно. Колко пари съм ти платил лихви? Искам не. На 3% и половина сме се уговорили месечно. Повече го е това? Питака е 5%. На лихвите. И питака века да платили 10% да си имам вземайка. Ама ние да не се разбрали на 3,5. Ама аз това не го знам. Ти не кажа сега ми си спрашиш да хвите. Така, хубаво, минали са 45 дена на пеля. Ако беше, ние ще да си ги продадим на матчите, бе. 45 дена, бе. На 45 ден ти ги прехвърля. И така ли, бе? Това да праси? Лихварът отрече пред камерата ни да се занимава с лихварство и се заключи в дома си. Али сте улиците? Давате ли пари срещу това? Сега ще бъдем полицайите. Добре, бъдете се. Потърсихме Кютюка, посочен от посредника като организатор на лихварската мрежа. За да избегне срещата с нас, Кютюка излезе през задния вход. Извинявайте, спрете за малко! Може да спрете за малко, извинявайте! След като се измори да бяга, Кютюка се пребра и се заключи. На следващия ден сцената се повтори. Въпреки, че избяга от камерата ни, Кютюка се съгласи да разговаря с нас по телефона. Вие защо бягате? Казва, че днешките дни са най-опасни, днешките хора са най-опасни. Аз за това бягам просто днешките хора ме страх. Днешките живани са. Вярно, подгоните ми с